кметството на Бордо и адвокатската колегия на Бордо организират конференция за влизането на България в еврозоната, което изключително много улеснява отношенията между регионите. На Бордо, един от най-богатите региони във Франция, с най-голям престиж заради виненото си производство, но и прекрасен център икономически, социален и културен, в който се живее по много по-добър начин, отколкото в много други градове в Европа, с много приятен климат и който сега е заинтересован от ускоряване на добрите отношения между България и Франция и отношенията между региона и регионите в България. Днешният форум беше доста интересен. България беше представена в много положителна насока. Българският бизнес беше представен като конкурентно способен, гъвкав и реактивен. Много голяма част от публиката, френска в случая, останаха страшно доволни и дори някои от бизнесите, които присъстваха, казаха, че представянето им е дало желание веднага да дойдат в България и да се опитат да инвестират в някои сектори. Примерно, току-що привърших един разговор с човек, френски инвеститор в производство на дронове, където България има абсолютен силен шанс за сътрудничество с Франция.